Здравейте и добре дошли в моя канал. Сега ще ви представя първата версия на Windows. Това е Windows 1.0. Тази версия е пусната на 20 ноември 1985 година. Това е първата версия на операционната система Microsoft Windows и е изобретена като графична среда, която работи върху Microsoft DOS. Преди да ви покажа тази версия на Windows, нека първо да ви разкажа съкратената история на развитието на операционната система. Разработката започва през 1981 година, когато Бил Гейтс вижда демонстрация на графичен интерфейс VC Comp VC On. Също Microsoft е вдъхновен и от напредния графичен потребителски интерфейс на Apple, базиран на Helix Spark. Ранното развитие започва през 1983 година. Екипът, ръководен от Скот А. Макгрегор, демонстрира интерфейс, който поначално поддържа като спиногриващи се, така и почка подредени прозорци. Windows 1.0 е обявен на Comdex през 1989 година. Windows поддържа компаративна многозадачност и е съвместен с DOS приложения. Отречен са по-отворен и достъпен от конкуренти като VisiOn и Apple Visa. Microsoft насърчава други компании да разработват приложения за Windows. И това е от историята на Windows 1.0. И нека сега да се задълбочим във версията. Как си Windows 1.0 в моя Virtual Machine? Ние знаем, че 1.0 е по-различно от другите версии на Windows. Мултитаскинга тук е много по-ограничена. При покриването на множество прозорци не съществува в Windows 1.0. Вместо това, прозорците са подредени с плочки, изключение на диалоговите прозорци. Тази функция е много подобна на Windows 8. Интересно е сега, че когато избирате тази опция от менютата, да задържите менюто, което искате да изберете на мишката, след което да пуснете бутона на мишката върху опцията, която искате да изберете. Отново сме точно тук в менюто, който винаги се появява, като се редите Windows. Това е всъщност файл менеджер, но работи без икони и изпълнява основни функции като отваряне, преминуване и изтриване на файловете. Нека сега да преминем към вградените програми. Сред вградените програми са калкулатор, календар, карфайл. Там може да добавите адресната ви книжка. Дали и знаете, че часовника заема целия екран и също така не са показани числата на часовника. Нека да преминем към контролен панел. Можете да регулирате часа и датата. Можете също да промените цветовете на заглавната лента на вашия Windows на фона на екрана и между другото, и можете също да добавите нови принтери и шрифтове. Допълнително има Notepad, Paint, играта Reverse, което е първата игра на Microsoft, Terminal и Write, което е предшественик на WordPad. Това е всичко от Windows 1.0. Можете да харесвате това видео и да се абонирате. Можете да ме подкрепите. Приключим това видео да ви кажа, че следващата версия на Windows, това е Windows 2.0, е не по-различно от 1.0, освен, че можете да мъдрите прозорците. Това е от мен за сега. Благодаря за гледането и ще се видим в следващото видео.